Тази вечер организираме вечеря с мои приятелки и ми трябва много добро вино. За целта съм дошла в най-добрия магазин, разбира се, и най-важното, което препоръчвам и на вас, е да питате винаги за съвет консултанта в магазина или в случая собственика. Много се радвам, че Хриси е моя приятелка. Ето е Хриси. Здравей, Цвети. Здравей, Хриси. На мен ми трябва бяло вино. Знаеш, че аз червено не пия. Не обичам, не мога, не ми харесва. Искам бяло вино, розе, пенливо, без значение и много разчитам на твоето мнение. Знаеш винаги. Каквото ми препоръчаш, винаги ми е харесвало. Цвети, ти ми даваш много голям диапазон. Бяло, розе, пенливо. Изключваш само червените, които така или иначе в този сезон не са най-търсените. Да. Аз ще ти предложа няколко варианта и ти можеш да постъпиш, както пък аз постъпвам обикновено, когато не мога да взема решение кое е вино или не достатъчно добре познавам вината, избирам просто най-красивата бутилка. И това е така. Само че искам да е леко и ако може по-плодово. Айде да не е пенливо газирано, поне да е плодово и по-леко. Добре, нека тръгнем от белите, тъй като розето все пак е една препратка към следващите. Ако говорим за вино, което да е бяло, да е плодово, да не е много сладко, аз бих препоръчала Пино Гриджо на Паскуа и то линията Ромео и Жулиета. Може би това, че сте дамска компания, не е най-подходящата бутилка. Но все пак Ромео и Жулиета винаги вдъхновяват. Но бутилката е красива. Бутилката е невероятно красива, виното е много леко, много приятно. Ако все пак искате малко по-да се гмурнете в Северна Италия и типичните сортове там, тъй като въпреки че Пино Гриджо произлиза от този регион, той е придобило международна известност, то тогава препоръчвам от същата линия Гарганега. Типичен сорт, много често той се свързва с Славия, но това е региона, а не сорта. Това е една идея по-плътно, което идва от 3 месеца отлежаване в дъбова бъчва. Не съм сигурна дали дамите. Това също е много добър, много лек вариант и една изненада, която всъщност е и премиерата на това вино беше направена в България. Идеалиста. Идеалиста е вино, което е на производител отново Паскуа от Северна Италия, с сортове типични за Южна Италия. Аз бях на премиерата и това вино е наистина много добро. Много добро, наистина. Да, тогава може би, ако не искаш да повтаряш, можем да се прехвърлим и към розетата. И тук започвам с едно мое много любимо розе. Лека изненада, Гърция. Коста Лазариди. Аз между другото харесваме техния бел вариант Малагозия, но това розе е изключително добро попадение. Добре, нека да е едно розе и едно бяло тогава, така да ги направим. Ще взема 2 бутилки. Тогава, може би, Малагозията на Коста Лазариди и 11 Minutes на Паскуа. Добре, значи 11 Minutes, розе и къде? Там горе, видях го. Добре, мисля, че ги избрахме.